Да, абонирайте се за тях. И здравейте всички, които гледате това видео, и днес ще правя първата си рекламка на тези момчета, наречени Flexive Decisions. Те направиха моя channel арт и ще ви покажа. Вижте, Mr. GeForce е направен от Flexive Decisions. Те са много добри в правенето на всякакви спидарти и такива неща и не знам защо влезнах, побърках, извините, не знам защо влезнах тук. Да. И вижте сега къде е. Ще го намерим, защото е около 300. Мисля, че дори може да е 300. Мистер, ето. Пък и моите събрал най-много гледания. Така може. Добре. Да, ами това ще е рекламата. Те правят много хубави channel артове и спид артове и да. Поне аз така зная, че те правят много яки клипове и много бързо растат техните сабскрайбове. Така че абонирайте се за моя канал и за техния канал. За двата канала се абонирайте, моля ви. И за моя, и за техният. И да. Нека да видя кое е най-известното клипче и да видя дали това е моето клипче. И ако е моето, направо се прекраси на Mr. GeForce, най-добрият ютубър в България. И ще стана много известен. Така. Честно ли е? Наистина? На мене ми е най-известното клипче. Добре, това не е толкова важно в момента. Да. Едно да ви е харесал, абонирайте за моя канал. Дайте положителен знак на това клипче, абонирайте се за техния канал, абонирайте за Knoxville, абонирайте се за... не съм някъде да ви кажа за кой се абонирайте. Абонирайте за мен, за Knoxville, абонирайте също за Flexive Decisions и да. Аз бях Mr. GeForce, това беше този клип, който беше първата ми реклама. Да ви хареса, абонирайте се и чао!